Валентин Христов, Агрокорн, днеска победихте 10 на 6 резултат. Как бихте коментирали изминалият бой? Много спорен матч. Ние се познаваме с момчета, с които също тях играхме. Много добри футболисти са. Искам да ги поздравя за коректната игра, да им пожелаем успех за напред. И това е общо взето. Нямаше много грубости на терена? Няма, ние сме дошли да се забавляваме. Няма смисъл от такива неща, нали, грубости. Все пак сме дошли за удоволствие. Това е. Скаутите в Англия как се представят? Намират ли нови попълнения? Скаутите в Англия в момента Шекито се върна, сега е на подготовка. Петър Чавдаров в момента го пратих в Сирия. Чакам го всеки момент да се върне, не знам кой е довлякал. Разбрах, че двама циганина, които били много талантливи. Това е. Да разбираме, че следващия двубой ще бидете с 5-6 гола разлика. Ние сме дошли за удоволствие. И да паднем и да бием? Да, по една бира ще пием, както се казва. Нямаме някакви цели да побеждаваме всеки матч, колкото да се изпотим. Ти ще кажеш нещо? Да кажа. Кажи нещо. Здрасти. Дай го нещо него сега. Давай. Като един журналист истински трябва да ми зададете въпрос, който ще бъде интересен на зрителите. На вас харесва ли ви играта на отбора? Имате ли забележки към нея? Играта на отбора не ми харесва. Имам забележки, особено през първата част, когато резултата беше равен. Смятам, че трябва по-организирано и сериозно да се постъпва в определени ситуации. Но като цяло мисля, че играхме добре и заслужено победихме. Имахте ли впечатление, че отбора губеше на моменти концентрация? Това е така, но в процес на матчовете ще подобряваме този факт от играта. Смятам, че колкото повече играем заедно, толкова по-добре ще се представяме. Да кажа нещо за финал. Да пожелая на всички коректна игра, да няма грубости, все пак да няма контузии, все пак сме дошли за удоволствие да играем. Добре, успех на отбора и всичко добро.